Неда Спасова или Ирина? Неда Спасова. Каква е приликата и каква е разликата? На една възраст сме. Вдетеняваме се лесно. Даже леко ставаме инфантилни. Търсим себе си. Искаме да сме щастливи. И двете. А ти обичаш ли лошото време? В буквалния смисъл не. Не обичам да вали, не обичам гръмотевици, даже леко изпитвам страх. Но понякога лошото време вътре в мен ми дава възможност да направя така, че утре да грее слънце. Твоето послание към зрителите в киносалона?